за ни наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Свочище се активира в близост до вторият резервоар, захранващ питейна вода село Коларово. Обезпокоени са живущите в съседство местни хора, защото в близост до съоръжението има път, който се ползва ежедневно, разказва и Лидия Гоцкова. Тук надолу може да проверите, има такива паднали циментови колове, мрежа. Тук всичко това се свлича само. Кога се отгради? Кога е отградено? Отградено оно, не знам колко, 2 години ли вече как е направено оно. Ми хората си минават, това си и път тук. Път за къде е това? Път за нататък, минават си хората, това си, то път си от край време. А като е имало заграждение, не ги е притеснявало пак? Просто не е имало заграждение все едно. Това колко време е било това заграждение, оно си изпадинаха, вратата само стои тук надолу. Тук може да проверите надолу всичко, колове, мрежи. Това съоръжение не му беше мястото тук. По план това съоръжение не беше за тук. За къде? Некъде за друго място, там нагоре некъде. Загражденията на санитарно-охранителната зона около вторият резервуар на село Коларово са били откъртени. Оглед на мястото е направен от управителя на ВИК Ивайло Христов, който пое ангажимент, че ще бъдат монтирани нови заграждения. Ще се обезопаси и участъка на свлачището. След обилните валежи и снеготопенето се получи това свлачище отгоре, което ще падне върху резервуара. Около резервуара е имало изградена санитарно-охранителна зона, но хората сами са ги отградили и си го направили път да минават през нея. Утре ще бъде възстановена тази санитарно-охранителна зона, ще сложим и табела, но към хората от село Коларово апелирам да не минават през резервуара тук, защото е опасно, може да се свлече още маса, земна маса и да направи някоя беля. Пак казвам, ще бъде ограден пак резервуара, за да не се минава, но разчитам на хората да не пипат самото съоръжение. Вчера дори идвахме с кмета на община Петрич Димитър Бръчков, огледахме пътя, мисля, че той разпореди отгоре машина да направи пътя, в смисъл да не вземе да падне целият път надолу. И Христов, тук някога имало ли е заграждение, тъй като е санитарна зона? Да, разбира се, то се вижда оградата с бодливата тел. Имало, но хората сами са го отградили и си направили път да минават по-пряко през тази местност, която, разбира се, не трябва да бъде нарушавана, защото все пак това е санитарно-охранителна зона. И друго да вметна, тук има проблем с от водата, която се излива от резервуара, когато прилива. Утре ще бъде, как да кажа, така, ще бъде вкарана в канализацията, за да няма проблем по улицата. Имало и загуби? Да, разбира се, когато е зимния период, няма такава консумация и резервуарите приливат. По този начин се получават такива вади, които текат по улиците, но мисля, че утре ще се справим и с този проблем. Ще бъде ограничено преминаването в близост до резервуара на село Коларово до броени дни. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.